Ora, kako slišate, ne si igram na Fortnite solo i odi odi 0.15.8.4. Kažeš i ljubi. I nešto pita me da napravim pobeda solo. Kako slišate, imamo epic car, zelena bavna pumpa. Sniper, kako az go ričem, puške ili odi go ričem. O, viš ko me ričem, da sam sebi. Patronki, za patronki. In, nali, razbrate, nešto. Правим виктори на соло и приятно гледане. Имаме три оръжие. Опа, хора, там трябва молния, тъй като играта не е такава да е прошена. Звучило даже да говорить. Знаете, какво ще не това? Не, Йоджи, според теб, какво да взема храсти или снежен човек? Според тебе. Защото поне като се прителя, снежен човек ще се махне веднага и то го убия, не е рега. Аз не знам. Педан. Не, човек, защото... И що? Малка стана снежен човек. Малка стана снежен човек веднага бам, яра гъга. Кора, ще питаме, като разбрахте Виктория соло. Това е моето ми лек някак да е на друг. И ще не дам като какво ще извадихме. Бяхме да снали на летището до Лейзи. И там намерихме едно оръжие, там направихме първият кил, който да нямаше даже оръжие. О, хора, намерихме. О, хора, ей, сори, ама дропам снежен човек, защото ми е нужен. Бак, хора, епик е, баш. И... Бат, хора, бъгна. Бъгна. Йоджи, нали... Не спете и пише, хана. Да. То нека да направим Виктория на соло, хора, ще да се стеглим една игра. Даже сега, ако някъде се скри, искам Йоджи на тая, как сега тая игра. И аз си стегля да играм заедно. Как винаги има честа. Да, от как винаги има честа. Право, не знам, ревер, като хевито ми взима стоя нещо демидж. То ревер взима 40 нещо, ама пак е малко нужен. Единството, с което не харесвам в ревер, е защото като стреляте и патрон отива нагоре и няма... Как трудно ще го учите, разбира се. Пишете в коментарите дали снега са се топинал според мен и Йоджи, ако знае какво става за микрофон от Тания. Според нас снега не се топи, даже според един кейк. Името му е Чалуян, да ви се чекам. Плесично. Поред тях и мен, не да не се тупи. Ох, оставя са то. Ти сериозно. Готово си за лятото, Елена, готово си за лятото, дрифчета. Ага,
Ale ma gdzieś. Ja nie mam już. Nie mam. Proszę, kupia. Gdzie dam? Това мънка е студено. Това мънка е ли студено, бе? Да, ти принескаш да ходим на пушатката, сега ще ходиш. Енго ти. Ми да, тая не ми си лежа, ти си пълен студ. Знаеш ми идут, а на това навънка е пълен ступ. Кът гледам мука. Колко грам са? Нам ли е респон да ги пускам? Ай, фак чек. Как си ма? Ало, даро. Как си, бе? И как си питам? Да ма къв стана ли за излизане? А, защото Илян и Сави излезнаха и аз към малата студ. Но той е студ. Ще ходя до блока на Илян да карат, ама я искам, ама той е... Знам да не е за колело. Аз това питам. Айко... Как сега ще поведа хора и аз се дам. Обидаме пак да направим викториите. Опа, имам 14 човека, минус... Оп, сори, че казах. Имам, има 14 човека, минус ме 13. Опа хора, един човека, минус мен 10. Окей.
9. Nějak pomrát bude ta chora. Nice. Tam je ten strach, že ještě bude sakra. A tu mám kryštu. OK, to jsou bílá, to jsem čekal, měl jsme sedm. OK. Kora, můj zlatníka jsme molali, to je zlatníka jsme dobře. Jsem čvěsta, měl jsme šest, a jsem v Happy Hamlet. Dára. OK, хороший номер бурята. Найс. Сори, чекам, найс, а просто аз му чих очах, фиг си много ми харесва. Не го купирам, просто ми харесва, хор ясно, викам найс. Опа, хора. Не трябва си издаме, ние сме нинджа, хора, ние сме нинджа. Трябва си издаме, трябва да бием. Mám pět, se jednou hra, a vznat ta hýzí. Ahoj, ještě jen podarve toto, prosím. Този хакер, хора хак, хора този хакер, Ахмед АЕКС. Никога това ще бъде за този клип.